Здравейте, приятели! Днес ще направим влог от склада, като сме решили да ви покажем някои от нашите наличности в момента. Това е един комплект 3 части, също 3 части, 2 части, блузи, тук имаме пижамки, кутийки за изписване, за момче и момиче, разбира се, подлогани с по-обемна и с по-малка възглавница, комплекти за момче и момиче, както от 2 части, така и от 3 части. Всеки един модел, който ви показвам, може да влезете да го видите сниман с цени и размери в нашия сайт emo-sklad.bg, като тези комплекти са на около 6,60 цена. Това е всяка една цена при нас обявена с ДДС, като имаме доста актуални модели и предлагаме доставка както за цяла България, така и за чужбина. Ще се опитам да ви покажа малко от нещата, където имаме, въпреки че е малко трудно в пакет да се видят. Пак казвам, всеки желаящ, който има интерес, може да посети нашия сайт emo-sklad.bg и там да разгледа всеки един модел, го има сниман, изкаран, така че да може да добие представа визуално как изглежда модела. Това примерно е 3 части комплект, тук също са 3 части. Тези са все нови модели, където имаме както 3, така и 2 части. Има долнище също доста актуални модели. Клинове от 1 до 5, от 3 до 8 и от 4 до 12 годинки. Това също са комплекти от 4 до 12 и от 8 до 16 годинки. Блузи, хавлийки, също блузи и пак блузи, както за момче, така и за момиче. Различни размери, 3 части с героя Короми, с Тич също 3 части. Жилетки, рокли и какво ли още не. Продължаваме, разбира се, напред с чорпогашници, както за малки, така и за големи. Яките има налични модели, екипчета, също и шапки, одеялца, сютиени, бельо, мъжко и дамско, детски шапчици, чорапи,